Премиерът Николай Денков говори пред пленарната зала на Европейския парламент в Страсбург. Изказването му е част от дебата «Това е Европа», който датира от септември 2022 и е повод да бъдат изказани вижданията за Европа, нейните проблеми и техните решения. До сега в него са участвали 11 европейски лидери, като 5 от тях са взели участие тази година. Словото си пред евродепутатите. Премиерът коментира, че тайните служби на Русия се възползват от привързаността на българския народ към страната на Путин. Пред председателя на Европейския парламент Роберта Мецола, Денков отново напомни важността от присъединяването на страната ни в Шенген. Today there is no plan B. Today we work very hard to get this accession. Към днешна дата за нас няма план Б за присъединяването ни в Шенген. Ние полагаме всички усилия, за да може да се вземе това решение. Много усилия полагат и членовете на кабинета. Виждате моите и на заместник министър-председателя Мария Габриел. Много от усилията остават невидими, разбира се, защото те са дипломатически. Но ние се основаваме на тези доводи, които са в полза на България и на Румъния. Накратко обясняваме, че ще има негативни последствия както за Австрия, така и за останалите страни, ако приемаме приемането на България не се случи. Австрия и България и Румъния are in Schengen area.